Какво става, хора? Здравейте! Днес ще играем на една страшна игра. И искам да ви кажа на нещо, което най-вероятно няма да... Най-вероятно ще ви чуди, обаче най-вероятно ще спросите. Защото приложенията, които снимам видеята ми, не работят като хората. Едното ми каза, че трябва да анулирам някакви приложения и то не става. А второто иска да го плата. Което изтеглих това приложение, което снимах преди една година. Обаче то... Да. Да почнем с страшната игра. Просто беше нещо малко, което иска да кажа. Къде се намираме? Разбира се, в къщи. Ако не сме в къщи, лошо. Я да го уча. Гледаме, значи не сме. Къв камера. Значи, този игра съм играл преди... Така една година или пък повече, не мога да си спомня. Но съм играл преди, не знам за какво става дума. Буквално това, което се случва, е много гадно. Разбира се, както винаги. В страшните ги се случва винаги гадости. Аз си внимавам. Не съм играл тази игра, значи една друга игра. Но просто малко ми заприличава. Ужас! Чакай. Да те парабинките гадости. Това не е лекарството на Олфлас, ако не мога да снимам това, за жал. Съжалявам. Защото не мога. Нямам батерия. Изпинти. Аз да ги намеря тези батерии. Нищо не виждам. Окей. Значи, те ли игра само заради вас? Не искам да ги знам. Буквално... И видях комар, който да лети. Няма да излизам. Имам чувство, че точно пред шкафа седи и ви кажа. Ние сме да играем, а не да седим само в един шкаф. Аз буквално нищо не виждам. Само да... Ето е на макс. Значи, ужасно без батерия. Не знам с какво ще снимам. Това е проблема в играта.
и в реалния свят. Това е ви само за вас. Хайде. Това е ужасно. Именно. Ще се пищи в тази игра. О, видео. Защо не мога да се качиш по стълбите? Хайде. Моля. Хайде. Хайде, защото ще ме шокира. Дай. Ето. Значи, по-ужасно игра от тази игра. Силно слендър. И как ли игра по-само? Запомни така, ма. Значи, горе. Ако се качиш, аз няма да излеза. Няма да излеза от това шкафче. Аз буквално не знам как живее нашия човек. Добре ли живее? Не, аз не мога да излеза. Виждате ли го? Няма да излизам. Не. Това буквално тръгна. Видяхте ли го? Само как преди 2-3 секунди да се показва ръката. Няма ли да почне с него? Стиги ще има само в... Айде махни се, бе! Падна ми батерията. Ужас. И после защо не трябва да си играем на гадости? Айде да махни се тук. Айде да разправя. Той прави такива звуци. Ох бе. Мари, как ми стресва той. Не. Така игра. Аз поседал да ти известно време тук и пълно се е махнал.